Cum mai dai? Ce-ai? Сега става страшно тук. Ако... Ей, те е перфект. Че, сега става страшно. Пак ме изказа. Бъй, коста тук. Това е, няма са легава, вземе най-мика ще въправим трипенове. Това сме човек му признаха. Това бастун. Боги, седно ти признаха. Ще тегли като тримък на жегове. Признах си цяла армада. На покрива, между другото. Аз Да, покривай, той не знае какво прави това. Та, и я. И са прибил, стана на 55 хилча. Моля ли караш тя, бе? Моторчето? Там да. Да, може да го караш. Но тук няма къде. Това мапа е тук е за близки разстояния, между. Тая, има една изпанача за тебе. Едно хъпа от Добра. Чай, сега вземем немка с тия лигавния. Аз също вземам немка. Ама обаче този път скачам през позорите на байната. Боги ти горе или долу си? Няма значение. Напиши на лично. Денис, човек, аз знам, че го виждаш, ама не е хубаво на мачта, едно след едно. Да, ме ти можеш да отидеш да го убиеш. Вече не го виждаш. Две бомби ли има тук? Две бомби ли има? Да. Бягаме! Тук е бомбата, да, едната е на горния етаж, другия е. Знаеш кога стоям тук? Ръшвам като куче, брат. No Russians. Rush. Това да не взема да се скривки. Боги намех на тайно местенце. Ела. Я. Къде си? Къде? Тук е. Я? Кой е този път? Това е я. Да, наистина, ама има и на горния етаж на бомбата. Я го... Да. Ай. По-не се накираше до сега. Знаеш, когато ние докато тим те ще не избият там. Да, така е. Просто си правя моята тактика старта. Те сега ждат през позората. Бягай. Беше от на мен моят телефон. Вратата! Това е по-луден ги цепи, бата. Дървен си направят, дървен си. Куршумите са дървени. Да. По моята логика куршумите са дървени. Моята логика аз го целих път. Ето още едно тайно местенце. Тук има много тайна. Има и бягства. Хаштаг. Са долу, няма никой долу. Изчупих прозореца. Как му се скара? Не са долу, няма никой долу. Пешо в атака! Том. Нали ти как че няма никой долу? Долу за около ти лъже. Да. Отивай долу. Не, горе. Горе. Да бе. Аз не знам какво става на този мап, бе, брат. Горе. Какво е, ти като си бот? Възикам се. Я, отвори гардероба. Гардеробчето. Там е. Еми да, горе. Аре, безредил бе, човек, чакаш. Защото някой идва. И май не знае къде е бомбата. Съмнявам се. Да, как знам. Трябваше да купя дифюзките. Да, що? Защото става по-бързо ли? Да. Къде си, бе? Ти пък излезе там, вика бах ти лека, къде си, бе? Ба, 8 и дифюзките, сега си купа. Говори на български, бе. Твоята майка да е бата падаба. Как ме ръшна, брат? Не виждам никой. Не, те са убили спаначето, значи. Чакай. Аз съм лево. Виждам къде са убили. Аз бях при мамката. Идваше, баги.
И аз пробвам с това оръжие за близък бой. Искате ли да стане изведнъж Рамбо? Да. Аре. Не сме долу, не отивайте долу, никой не бе канил долу. Тук съм, извините, свинявам съм. Кемпър! Аз ги прибих. Ти си кемпър. Да. Дали знаеш, че Аз- кемпър? Аз продължавам с легаве, човече. За ти е продължаваме. живе, човек, нормален е. Какво си правила, бе? Аре, аз отиваме. Какво си слагала да се пере? Що убият? Ама не знам как стане. Ай, умирай, бе. Да. Аз Как фанти греша? да съм пил. Аре, през прозореца. Не, бягай, аз ще те спаса. Бой, как да хвърли двамата чик. Тая не знае какво става. Не знам той дали знае какво става, ама на мен Знаеш бих какво става? влиза назад да се навкиля. Ако бях жив, може да го изпълня, ама не знам. А що го пишеш това винаги? Абе, това не го пиша, той го виж, виж, аз имам едно копче, ето виж. Да. Наистина. Ама това е удобно, когато се на jailbreak-ите може да пишеш. То не трябва да мързи ми, то така трябва. С Windows, иначе ако трябва да пишеш, ще отрепат. Коста! Откъде е мамо стара? За тебе, може би. Остава тук, бе! Как бе избиха? Ела нахвърли. Майко! Бате тази чист хак. Как бе? Скача през прозореца, бата. Дали не е хак? Сигурен ли си? Сигурен съм. Абсолютно. Абсолютно. Ама аз тук. Ама бъги, ама тук. Ама тук, О, бъгубля. мапа кефи, не знам за вас. Не, няма кефи. Аз взех тъпо оръжие. Умирай, бе, маме, те дай баба. Много тъпо оръжие. Нищо. Да, откъде дойде? Тъпо оръжие, ма ги избиваш, а? От вратата. Да. Купиш тук, мамо, старо ми изкара. Аз се скрия някъде, защото не съм на малък хилт. Чай. Да затвори О, вратата. ела, тук, ела. Пещеряк, затвори вратата, бе. Само да отворят и да гледат кой ги чака. Ай сме тук следващия рун. Чай. Аз правя още 8 кила и ставам старши сержант. Рамбо! Няма никой. Само втръскаш така и аз стреля с дърбители, където ми стане. Това е една. Къде са? Къде са? Бъги? Басейн, аз следвам човек. Вот. Долу е. Кучета. Долу Не, горе. Тя ще обезреди аз къщи. Да. Лежга. Гардероба? Гарди. Долу, нали? Долу. Йоба. Долу. Не, чай, не искам той. Аз съм долу, бъги. Не съм долу. Не да отидеш. Не ти бе долу никъде. Никой не бе канил долу. Някой си е хвърлил калашника. Явно килърът. Някой скочил през прозорецето. Да му подпали печена. А много съм малко човек. Бомбата. Кой е? Добре бе, хубаво е. Да беше P90 в CSGO. То пак точно е. Първо отляво, после дясно, стрели на красъл си, че е по средата. Ево ми звъни. Добави го, ако можеш. Чай, ще се направя, че маня. Тъй. Знаеш ко? Аз си чакаля така. Ох. Ама, не Просто знаеш ме като ли- шъбам пещерняк. Майко, не дей да излизаш. Ще споделя, ако остава се. Не дей да излизаш. Просто да разкритим вратата като нормални хора, искаш ли?